Дани Кики центрира. Стенио чисти топката, но тя стига до Първис Омарбаев. Какъв гол! Едно от попаденията на сезона току-що отбелязано от национала на Таджикистан. Първис Омарбаев. Изключително изпълнение на появили се от резервната скамейка играч на Локомотив. Много красив гол на Първис Омарбаев. Нямаше какво да направи Георги Георгиев при този изстрел от страна на Омарбаев. В прегръдките и на хората от резервната скамейка, и на своите съотборници е Първис Омарбаев. Страхотен гол. От около 20 метра изпрати топката с левия крак Първис Омарбаев и на абсолютно никакъв шанс за реакция от Георги Георгиев. Ударът на Омарбаев попадна там, където нямаше какво да стори вратарят на Ботев. 2-0 за Локомотив. Много красиво изпълнение и двата гола днес за